Сега Диана удари ма някакво голямо шаранче. Виж как дърпа. Как е? Казва ли? Много развил. Май такъв голям не е вадила. Виж тук. Не си ли какво прави? Как развива? Чакай. Няма фащам това. Искаш да го вадя аз? Я, дърпай се. Чакай, надигни горе, бе. Чакай се. Искам аз да си я фана. Добре. Може амур да е между другото, защото ме развива така ли толстолоб. Чакай. Обърни малко надясно това. Ти хубаво е, виждаш, ама виждам са опозиция с хората. Аз какво направя? Дигни нагоре въйцата. Виж къде ти? Да взема на другите хора въйцата. Не бе, няма да я дигнеш нагоре, бе. Айде, върти, вече се уморил. Дигни нагоре, още нагоре. Дай поне да я видим, ако да... Няма да я вадя, ако не можеш. Дай. Няма да ти Не, само да достигна. Ай. Дигни я въйцата горе. Ето, айде, ай се навивай. Взело да се омари. Айде. Айде, навивай, Диана. много дърпа. Искаш да го вадиш, чакай. Айде. Дай да ти я звъня секунда. Я виждам я. Добре. Ако искаш ела се придържи тук по брега и дърпай. Това е големичко има. Имате ли извинете по-голямо кипче, че нашето малко? Никакво ли нямате? Дай да го видим поне какво е. Аре бе, Диана, покажи го. Да го видим какво е. Може ли си? О, я да рече. Чак. Няма защо. Няма да мога да се справя да я сладя. Много е голяма. Голям кеп тук и едва ли някой ще има. Много е. Ще успееш ли? Намери по-голямо куче. Питайте там другите хора. Питайте. Да. Чай, че щупи. Щупи ли го? Видите. Той се е разбил. Оле, това е много гигантско. Ужас. Муру се идеално трябва да... Браво, браво. Сраните да всички ви разбали. Оле, Чакай да не липи. Да не се тръпат много хора, защото сега ще се изплаши като сложат кеп. Малко и. Браво, браво. Браво, псовете. Дай се скъсам. Мерси много. Ето. Спа на пръчка. И миних. бързо снимай, докато не
Я варизи ми кантарче. Дойдете ли кантар, ще го видим колко е. Само колко изваждач имаш? Защо? Ще извадим. Навътре му. Навътре ли? Е, тук има Не, свободеш. 10 Принцип с тях хвана едно такова едричко, ама той много дърпаш. Значи аз трябва да... Диан, тя връчката не става. За нищо. Ще трябва да... Не, тя става, ама трябва да смени това. Браво, браво. Снимай Сега ще ме, направим една Борисо. професионална снимка тук пред геола. Голямо, голямо. А с кой ти кажеш, че днеска ще фанеш най-голямо? Ма я го дигнете. Ес. Няма да го дигнеш, ще стой до него. Я да го видим колко е. Колко? 10 10 минус и... 1. Почти 11. Да. Айде снимам го. Айде 11, грубо. Така да. Снимай ни, снимай ни. Добре, чакай. Ама хвани.